деца, за които стана ясно. Нека и аз да си разкажа своята история във Vision, защото всъщност за мен най-ценно се оказа, че във Vision е свободата, която имаме. Както разбрахте, аз отскоро съм майка, имам бебе на 9 месеца, а след 2 месеца ще имам още едно бебе. За човек като мен свободата се превръща в все по-ценно нещо, защото аз разбирам, че в този момент аз няма как да ходя на една традиционна работа, да бъда 8, 9, 10 часа на работа, защото тези деца имат нужда от мен. Държа да отбележа, че ние с моя съпруг отглеждаме децата си, детето си в момента и второто сами, т.е. ние сме само двамата и се справяме по някакъв начин. А Исак спомена нещо много важно, че аз имам деца въпреки това, което казваха лекарите, защото преди 7-8 години при мен се появиха хормонални смущения, аз започнах да ходя по различни лекари и голяма част от тях твърдяха, че с този проблем, който имам, не мога да имам деца. Неочаквано за лекарите и за мен, преди почти 2 години, година и половина, аз забременях без да съм го планирала, сега съм бременна втори път, без да съм го планирала. Чувствам се прекрасно през тази бременност, също и през предната, и както виждате, дори много не ми личи, че съм бременна. Или така се надявам. Добре, аз ще говоря за финансовата част на нещата и за